Здравейте, здравейте! Позабравихме се малко, но отново съм тук. Днеска полезни съвети и 3 неща, с които ще ви прецакат автоджамбазите или вносителите на употребявани автомобили. Първо, състоянието. Те не го знаят. Тяхната основна задача е да внесат колата, да изкарат някаква печалба и да я продадат. Печалбата е между 500, нагоре може да стигне до много, в евро. Това, което го виждате за по 5 бона, го взимат за по 500, максимум 1000 евро. Останалото им е доставка и печалба. Второ, Второто, с което ще ви прецакат. Километража. Задължително е върнат. Ама 98% от случаите. Разбираем. Като е на 500 000 въобще няма да я погледнете. Като е на 150 ще кажете бон. И третото, но не на последно място, цената. Като ги вземат за 500 евро, знаете какво ще е? Много хиляди удряна, за да не се случи това нещо, и там струват пари. И в Италия, и в Германия неудрените автомобили пазят нивото си, пазят цената си. Така че цената, третата групичка. 1 на 1000 да не падне там. Тоест да е хубава кола и да ви се падне на вас. Всичко останало е буклук от морга и така нататък. Или за Германия, ако говорим, изчезне ли катализатора, изчезва и от автомобилните пътища това нещо като екземпляр. По разбираеми причини. Не минава тюф и довиждане. Коментирайте отдолу, сложете един лайк, абонирайте се и до другата седмица.